обстановката е изключително тежка. Държавата не е главният фактор, а главният фактор са хората. Недоразвито общество. Провери. Вие имате информация и ние имаме информация. Фирмената организация. Ето това е самата истина. Сега всеки ден, всеки час, навсякъде има материал. Ясно е какво ще направи. Занимаваме се с продажба на марихуана. Аз съм част от организирана групировка. Имаме си дилъри, разнозвачи, хора, които подготвят пакетите и ударни бригади. Имаме в квартали по около 2-3 дилъра, зависи колко се наложи. Дилърите на различни места продават, имам в район, се продават по 100 грама на ден само в един район. В други райони по 50. Средно се продават около към 300 грама. Това се равнява на около 3000 лева чиста печалба. В смисъл, всеки си взима процент. И затова съм против легализацията на марихуаната, защото там ще се губят много пари, никой няма да се купуват наши дилъри. Ще трябва да ходят да се купуват медицинската. Нас не ни пречи това, че марихуаната е нелегална, защото си работим по една система. С дилърите са немалолетни. И така по този начин заобикаляме закона, защото те ги прибират, държат ги максимум по 24 часа, зависимо от какво количество марихуана са ги хванали. Зареждането става последния начин. Пакетът се слага в паковка от чипс или круасан, нещо такова. И на някакво самотено място, където няма много хора. И се слага, може да го сложим под дърво, в кошче такова, за боклук, в някой храст или под някой камък се е случило също. А преди това дилъра чака да получи СМС, той е в околността. Значи след това дилъра се прибира, защото взима голяма пратка, може да се случи така, че да вземе 200-300 пакетчета. И се прибира и се ги оправя и чака клиентите да му звъннат. Или той ходи, или те идват, сменя постите. В смисъл, ако се продава в някой блок, след 2 часа е другаде и така. Има си телефон, на който отговаря. Значи искам да ви кажа, че не съм горд с това, което се занимавам и не го препоръчвам по принцип на хората, но все пак трябва да се изкарват пари от някъде, няма как. И ако се легализира марихуаната, не се знае на къде ще отиде групировката. Сигурно ще трябва да правим партия и да ставаме депутати, като всички останали. Работа.